Здравейте! Това е лятната количка S100 на марката Лорели. Тя притежава огромен сенник, който от своя страна има капаче за наблюдение на детето. Сенника се сгъва по този начин. Количката S100 притежава многопозиционна облегалка. Степените са легнала, полулегнала и седнала. Ако обичате да пазарувате докато разхождате детето си, Лорели ви осигурява огромен кош за пазаруване. Количката е снабдена и с спирачка. Количката е снабдена с меко покривало за крачетата на детето. В предната си част количката притежава гриф, който може лесно да бъде отстранен. Също така има и поставка за крачетата на детето, която се регулира спрямо неговият ръст. А предните колелета имат стопери за праволинейно движение. Това беше лятната количка S100 на марката Лорели. А ето как се сгъва тя.